Буквално всяка втора жена, с която започнем да работим съвместно, се оплаква от обострен апетит и вълчи глад за сладко. Общото между всички е, че допускат две ключови грешки и искам да ти покажа как можеш да решиш този проблем. Първото и може би най-важното е да се наспивате достатъчно и качествено. Когато не го правите, нивата ви на кръвна захар, хормони отговорни за ситостта и апетита като грелин и лептин са нестабилни и това води до чести непланирани пориви и внезапно желание за приемане на сладка храна в особено големи количества. А ако имате и неблагоразумието да допуснете грешката и да не се храните адекватно през деня, да пропускате хранения или пък тези, които приемате да не са достатъчно богати на най-важните нутриенти, а именно белтъчини и фибри, които имат и най-висок коефициент на засищане, а за сметка на това приемате храна, която е по-богата на прости въглехидрати, като бяло брашно, хляб и подобни бедни на иначе важни хранителни вещества и минерали храни, то тогава кръвната ви захар получава остър пик нагоре, последван от сериозен спад и тогава усещането за вълчи глад настъпва и губите контрол. И за това да обобщим. Наспивайте се достатъчно и качествено, хранете се редовно и се старайте във всяко от вашите хранения да присъстват белтъчини, фибри, сложни източници на въглехидрати и полезни мазнини. По този начин си гарантирате, че няма да изядете вафличка или поредния десерт със следобедното си кафе. И ако все още имаш въпроси или срещаш спънки по пътя към по-добрата си форма, то задай ги в коментарите под видеото.